Започва темата на Нова тази седмица с Надежда Узунова. Ще ви разкажа една необикновена история за книги. За библиотекари, които правят тестове за алергии и шофьорски книжки и за приказки на колела. За деца, които нямат оценки по четене, но четат задължително още преди първи клас. Елате с нас в най-добрата библиотека на света и датските училища. Какво може да скара един бивш президент с тъща му? Мишел и аз лично ще дарим 2 милиона долара за библиотека в Чикаго. Мисля, че тъща ми току-що каза моля. Библиотеката на Обама е още само на хартия. Това ще бъде едно живо място. Хората ще могат да водят децата си, да участват в обществени дейности, да слушат концерти, лекции, да се научат да работят на компютър или как да правят филми, как да записват музика. Президентската мечта всъщност вече е реалност в Европа и никой не се е скарал с тъща си за това. Библиотеката Док 1 в Орхус, Дания. Казват, че тя е вдъхновила Обама. През 2016 е обявена за най-добрата на света. Влизайте! Безплатно е и никой няма да се скара, ако не пазим тишина. Направена е така, че да е удобна за хората. Питали са ги какво искат преди да я построят. И са наясно. Не искат просто книги. Дигитализацията е тук. И ще преобърне с главата надолу това учреждение, което съществува благодарение на предмети, наречени книги. Ако не променим мисленето си и се надяваме, че ще оцелеем като даваме книги назаем, тогава сме загинали. Спокойно може да объркате тази библиотека с детски център. Хлапета тичат във всички посоки. Между рафтовете с книги пълзят бебета, а възрастните, те са поощрявани да си спомнят любопитството, с което са прочели първата си страница. Защото всяка книга, дори най-сериозната и научната, всъщност разказва една приказка. Така казва Яник, властелинът на игрите в Док 1. Има всичко традиционно за една библиотека, но имаме и игри, карнавални костюми, с които можете да станете приказни герои. Две отделни лаборатории, където децата вземат уроци по изкуства или учат технологии. Питат ни, нормално ли е да има такива неща в библиотеката? Това са шумни неща. Ето това е най-хубавото. Тук никой не ти казва тихо. Не си представяйте обаче хаос и безредие. Дори бебешките колички са подредени прилежно на специален паркинг. В бебешкия кът няма книги, а играчки, но и тук се учи. Всяка седмица има курсове за майки, бъдещи и настоящи. Води ги акушерка от местната болница. Има и клуб на бащите в отпуск по бащинство. Може да си малко самотен, когато си в отпуск по бащинство. Затова е хубаво да срещнеш други татковци, които имат малки деца, или просто да поговориш с някого като възрастен. Идваме тук да играем. По-забавно, отколкото в къщи. Не, за мен това далеч не е само библиотека. По-скоро е място, където идвам на разходка да убия малко време и да поиграя с детето. Цял клас четвъртокласници са дошли на книжен туризъм. Учителите в Орхус често правят уроците си в Док 1, но тези са си дошли на библиотека. Избират книги за ваканцията. Две библиотекарки им разказват, даже им играят историите. Казват им за какво е книгата. Дали в историята има любов, дали е фентази. Идеята е да го разкажат толкова интересно, че да запалят децата да я прочитат. Знаете ли, че в Дания четенето на книги е задължително още преди първи клас? И почти всяка година в училище има изпит по четене. А в същото време никой няма оценка по четене. Как става? Да излезем за малко от библиотеката и да се върнем в първи клас. Най-малките тръгват на училище на 1 май. Това не са първолаци. На есен ще бъдат ученици в нулев клас. В България бихме го нарекли забавачка. Това е училището в Холстебро, близо до Орхус. За най-малките днес е първият ден тук. Цяло лято ще ходят на училище просто за да свикнат с пространството и другите деца и да не се притесняват на есен, когато забавачката започва истински. Сега са като на детска градина. Единственото място, където имат задължителен час, като истинските ученици, е училищната библиотека.
Уча ги как да избират какво да четат. Препоръчвам им книги. Освен това, не изключвам технологиите от четенето. Поощрявам ги да ползват електронни четци, таблети, дори телефони. За да видят, че за четенето винаги има възможности и не е нужно да се затвориш библиотеката с хартия на книга. За малките пък е много важно родителите да им четат на глас. Хубаво е също да виждат, че самите родители четат. Костенурчето Франклин имаше много приятели. Четат на два езика, защото Далия е от Холстебро, а Галя е от Горна Оряховица. Обичам Франкли. Кой чете от нея? Мама. Кой чете по-хубаво, мама или учителката в училище? Учителката. Защо? След малкото чета на датски не разбирам. В училище всяка седмица имат час библиотека, в който час те са задължени да си вземат минимум 3 книги. Едната книга трябва да е на много лесно и ниско ниво за предучилищна група, в която децата трябва да се учат да четат сами. А другите две книжки, те са за четене от родителя към детето. В класната стая на най-малките обядът се сервира с приказка. Чета им книжки, за да се научат да си представят. Защото компютъра и телевизора ги правят безучастни и без въображение. Разбира се, има голямо значение как четем на децата. Ако четем равнодушно, монотонно и скучно, те се отекчават. Важен е езика на тялото, важна интонацията, за да ги запленим за книгите. И още нещо ще ви кажа. За малките деца е много по-интересно да четат заедно, на глас, отколкото сами. По-големите ученици трябва задължително да четат поне 20 минути вкъщи. Това се контролира от родителите. А в училище често се случва да пращат големите да четат на глас на малките. Ще се учудите, но това е една от мерките срещу тормоза и агресията. Разбира се, имат и 18 педагози. Често караме големите ученици да се грижат за по-малките. По време на междучасията имаме игрални патрули и когато големите познават малките, чели са им книги, играли с тях или просто са ги пазили да не направят беля, няма да им посегнат, колкото и да ги дразнят. Познават се. Четенето не е само за удоволствие, има и изпити. Има национални тестове по четене, има и общински. През година са. Още когато тръгват на училище, децата минават през специален изпит. Преценяваме езика им, колко думи използват и колко разбират. Учителката раздава принтиран текст на целия клас, който съдържа 200 думи. Всяко дете си вади телефона от чантата, нагласа си таймера и започва да се чете на ум. Когато текстът приключи, той си спира таймера. Пак никой не лъжа. Всяко дете си спира таймера точно, когато бъде прочетен текста. На тестовете няма оценки. Всъщност на нищо няма оценки до 8 клас. С думи учителят информира родителите за нивото на детето им. Целта е да се избегне стресът и ученето за бележки. В класните стаи са позволени играчки, а в библиотеката игрите, дори компютърните. Това е Gaming Street, улицата на игрите в Док 1. В най-добрата библиотека на света може да играете на най-новите компютърни игри. Има и интерактивен игрален под. В момента млада надежда на полския национален отбор бележи срещу баща си. В Дания са на екскурзия и библиотеката е част от тура. Чрез игрите се учим как да общуваме, как да губим, как да не сме твърде самонадеяни. Игрите не са заплаха за книгите. Те са още едно средство да се учим на живота. Освен за забавления, библиотеката е място и за много сериозни дейности, които пак нямат нищо общо с четенето. В този ъгъл правят безплатни тестове за алергии. Местната болница ги организира. Решили са, че библиотеката е най-подходящото място, защото от тук минават най-много хора. Преди 30-ти години библиотеката била първата институция в Орхус със страница в интернет. После помогнали и на общината да мина онлайн. Сега библиотеката поддържа общинските платформи за паркиране, за замърсяване на въздуха, за обществения транспорт, за туризма и за зелените енергии. Преди повече от 10 години в Дания е въведен закон, че услугите трябва да са на едно място. И трябваше да решим къде да е това гише. В района на Орхус имаме 18 общински библиотеки. Изложихме гишето в тях. Така хората няма нужда да идват в центъра до общината или до полицията,
В библиотеката ще ви направят здравна карта, паспорт, брачно свидетелство, шофьорска книжка. Можете да запишете детето си в детска градина, да подадете данъчна декларация, да вземете разрешително за дрон. Сигурно вече се чудите колко хора работят тук. Най-добрата библиотека на света може да работи с 6 души персонал на ден. За най-трудното, сортирането на книгите, хора не са нужни. Местният университет е разработил система за подреждане на книги. Системата разпознава чипа на книгата. Следи къде е мястото по рафтовете и дали е свободно. Ако някъде някое заглавие липсва, в системата идва съобщение и поточната линия праща книга в кутията, която после отива към този рафт. Така най-добрата библиотека може да работи с минимален персонал, а може и без. Библиотеката е отворена от 8 до 22 часа, но от 10 сутринта и след 7 вечерта в сградата няма персонал. Това значи, че можете да дойдете, да ползвате книгите, компютрите, стаите за учене, местата за срещи, но нас ни няма. Вечер има само един пазач, но да не си го представите с пистолет. Той по-скоро подрежда и прибира. А кой пази всъщност? Хората пазят. Това място си е тяхно. Построено е с техните пари и струва 280 милиона евро. Не са похарчени за ден, а за почти 20 години. Всеки датчанин може да провери и да види как неговите данъци биват разпределяни. Един съвсем обикновен уебсайт, на който човек може да види всяка една крона, която е заплатил, къде е отишло. Образование като звено всъщност е третото най-важно. На първо място това са разходи, свързани с социална политика, на второ място са разходи за здравеопазване. Но не всички могат да отидат до библиотеката. Тогава библиотеката отива при тях. В град Рандерс книгите пътуват десетки километри всеки ден. Много е важно книгите да стигнат до хората, които нямат възможност да дойдат при нас или пък живеят твърде далеч от големите градове. Сутрин автобусът с книги обикаля училищата и детските градини. До някои от тях книгите пътуват по заявка, в други отиват задължително по разписание. Част от постоянния маршрут е детска градина в северната част на града. В този район живеят по-бедни хора и имигранти. Много от нашите деца никога не са ходили с семействата си в градската библиотека. А на тази възраст е много важно да им се чете на глас. Така научават много нови думи. Наскоро в Рандерс имало състезание по четене между различните квартали на града. Библиотекарите направили кампания «Северният район чете». И така кварталът на бедните и имигрантите спечелил над преварата. След обед библиотеката на колела обикаля малките селца. Имаме 23 спирки. Повечето от тези села си нямат библиотеки и книжарници. И ние спестяваме на хората нуждата да пътуват, за да четат. Доста от тях нямаше да четат, ако не беше автобуса. Следващото село Пол спира с особено задоволство. Това е старият ресторант Хвитсен Кро. Тук са се събирали хора от съпротивата по време на Втората световна. Обичам го това място. Приготвят страхотна храна. Собственичката е запален читател и почитател на пътуващата библиотека. За мен е лесно и удобно, защото работя много. Освен това, градската библиотека понякога ми идва потискащо. А в автобуса познавам и шофьора, и библиотекарката. Те ме ориентират, препоръчват ми какво да чета. И този път си е избрал исторически роман. Те са и любимите. Историята на собствения и род е като извадена от книга. От 5 поколения семейство Фил държи този ресторант. Дядото на Кристина тайно събирал в кухнята отрядите на съпротивата по време на Втората световна война. И също като на Фил, известно време в избата са криели английски пилоти. Книгите в Рандерс идват и на велосипед. Трябва да сме там, където са хората. Имаме голям парк в Рандерс. Там се събират младите през лятото, да се порадват на слънцето и на питие. И аз карам колелото до там и им нося книги. Вземам и стари, които подарявам. Казвам, хей, не ви ли е скучно? Ето ви нещо за четене. Бетина чете на пациенти в болницата, на самотни майки в защитени селища, на хората в домовете за възрастни. Някои все още имат старомодна представа за библиотеката. Скучно място, където трябва да пазиш тишина. А аз искам да им покажа, че ние сме забавни и четенето е забавно.
и като им закарам книгите, се надявам да ги вдъхновя да четат повече и да ни идват на гости в библиотеката. Ако отидете на гости в датска библиотека, не очаквайте, че винаги ще има библиотекар да ви посрещне. Особено малките са на самообслужване. Влизаме с картата си. Слагаме в четеца. Въвеждам паролата си. Вратата се отваря и влизам. Сега мога да ползвам компютрите вътре, да си взема книга за вкъщи или да почета тук. Мога да си напиша домашното. Всички се държат прилично, но ако все пак стане беля, има видеонаблюдение. Не, че някой наистина гледа тези записи, но камери има. Библиотеката в Гелеруп не е на самообслужване. Тук идват хора, които не могат да четат, поне не на датски. В квартала живеят бежанци. Библиотекарите ходят във всеки дом, където има малки деца, заедно с медик от местната болница. Носим ето такъв пакет с книги и говорим с родителите за това колко е важно да четат на децата, дори на бебетата, защото обикновено те не го правят. Често самите родители не говорят датски. За тях четенето не е традиция, не е в културата им, но започват заради децата. История за книги от Дания няма как да не завърши в дома на Ханс Кристиан Андерсен в Одензе. Тук, където грозните патета стават лебеди, се разделяме. А приказките на Андерсен може да прочетете и във всяка българска библиотека. Наскоро Евростат ни подреди сред най-нечетящите европейци. Половината българи не са прочели нито една книга през последната година, а половината ученици не осмислят какво четат народния си български език. Най-лесно е да обвиним новите технологии. Дано сме ви убедили, че четенето може да бъде модерно, стига да нямаме старомодно отношение към него.